Хубав е, бе. Те са буциве, брат. Брат, това е хубава риба. Ударих за качка, която мърда. Брат, това е огромна риба. Има следи от зъби. Оу, гуси генг! Здравейте, твичери! Тук сме за бяла риба, но за сега ловим едри костури. Ето на какво ми разкъса розето. Подготвил съм кутия за бяла риба. Вътре има абсолютно всякакви примамки за бяла. Малко по-късно във видеото ще ви покажа точно какво съм подготвил. За тези от вас, които за първи път посещават този канал, това е канал за риболов, аутдор, приключения и куп други интересни неща. Ако риболова и такъмите ви интересуват, натиснете червения бутон. До него има една камбанария, ударете я и не, иначе няма да получавате известия от този канал, дори и да сте абонирани. Просто така работи YouTube и това е начина, по който да не изпускате нито едно от видеото, а предстоят адски интересни видеа от острова на прасетата и куп други интересни неща, като щуки, разпери и клип, който да ровим злато в една река, така че не забравяйте да се абонирате и да цъкнете камбанарията. Айде сега да ги почваме, че колегата вече вади четвърти. Ето тук, докато снимаме този костур, излезна още един. Те са отдолу. Еми да, той ги е събрал. А, не. Ето ти бе, бебе бяла. Сулкен. Бай, бай, рибка. Еми, тук е плашен. Ня. Ето. Не знам дали е штука, според мен е бяла и аз при засечката съм откъснал, обаче има следи от зъби. Има следи от зъби и умря фиш. Сменяваме друг и продължавам. Хора, ударих за качка, която мърда. Нямам никаква идея какво е, но аз до тук не съм хвърлил със сигурност. Никакъв шанс. Никакъв шанс, нали? То не мърда, бе, братле. Дарям им сладката зад него. А защо не върви като риба? Преди малко кръг. Да, е твърдо, братле. Какво е това? Ти не мога да съм закачил тук. Не мога да съм метнал тук. Нали? Не. Сигурен си. Включено. Знаеш какво, дай му минем отзад с лодката. Дай го заобиколим. Брат, това върви. А? Да. Копеле, това е риба. Риба. Брат, това е риба. Не, ама върви. Брат, това е огромна риба. Да, дигни я, защото това ще ни вози. Но аз нямам абсолютно никакъв контрол. Виждам. Това ако е риба... Виждам, бре. Но няма логика. Аз закачих преди... Хората така и не разбрахме това какво е. Пред три изкъса. Дали беше сом или закачка, която вървеше с нас, не е я. Хубав е, бе. Бие, да. Бие и то. Ей, то хубаво бие, бе, човек. Ех, ти да видиш. Стига, бе, те са буци, бе, брат. Големи буци, да? Да. Не са малки. Не са малки риби. Уха! И то дънат здраво. Ня, гледай, къв яшен. И е костур. И е хубав. Батко голем. Мой да не е костур, братле. Преготви кепа. Преготви кепа, защото е чист. Оу, то на лайта. Абе, добре се усеща, да. Добре се усеща. Мани, не дай, че се закачи. Добре се усеща белките, бе. Поне на лайта. Как го е глътнало, брат? Като мяташ на бяло, това ще фанеш. Ето го и макета за рибите, които сме дошли. Това са най-малките размери тук. Пораснали са доста от миналата година, понеже се пазят и ги има. Иначе, ако бяха на някакъв друг воден, до сега са ги изяли тези бели рибета. Ето къде е силикона, брутално в устата. 4-5 грама глава на може би 7-8 метра дълбочина. Сме тук в 12 на обяд, вече един. Виждате какъв красив хищник е бялата риба. Сега се надявам да успеем да хванем някой доста по-голям. Ей, човек, на утрата се усещат много яко тия бели. Пак е бела, да? Е. Ни отпреди. Сега ще се наложи да дигнем размери. Тук е штукен. Штукендърче. О, штукендърче. Бейби пайкун. Тръгваме уставно с белетата. Ей, този скок, видя ли го този скок? Без нас и сама в лодката. Тъкмо тръгнах да я фащам, брати. Тайска при нас.
и си влезнава в лодката. Бейби щуп. Абе, то си ги има отдавна, въпросът е да ги оцелиш. Сериозно? Айде, мой. Още едно. А, това е съвсем ню-ню. Горе поне разбихме трите вида. Штука, бяла и костур. Това са макетите. Само костура беше читав от вида си. Сега трябва да хванем и истинските риби. Я, закачи ли нещо? Хъп, хъп, също. А, това е хубава риба. Е, Цецо ми е на късмет. Гуси, гуси, Цецо, гуси генг, гуси генг. Брат, това е големо, брат, за утре. Айде, въди, въди. Оу! Не знам, брат, майко, бела е, ама дъни яко. Бела е, ама дъни яко. Брат, това е големо. Хубав, хубав сайз, точно с... Не! Има ли там къде да се закачи? Къде ти е котвата? Аз знам откъде да се пази. Котвата, да, и тук дигай, няма проблем. Трудно ми е да дигам, брат, защото рибата е голяма. Мисъл, не знам, защото съм слайтали. Тя утричката принципно вади големи риби, ама ме е страх да не скъса. Сега спре да се движи и не я и усещам. Я повдигни леко котвата или не е в котвата. Защото имам леко усещане, че е в котвата. В котвата ли? Да, аз за това те питах къде е котвата. Там ли е рибата? Хубава ли е? Можеш ли да я фанеш? Дано, дано, ей, дано да я фанеш. Леле, брат! Не! Стой! Много хубаво, дано да не я изпуснем. Откъде да мина, човек? Откъде да мина с тая котва? Я чакай да не направим беля. Не пипай в окното, моля ти се. Я я гребни. Пусти в окното. Добре бе. Оу, гуси генг. Гуси генг. Оу, свинярка. Баткота е хуба. Добре бе, това няма да се даде лесно. Е, това ни е търгета тук. Е, има и такива пошли. А силикона е един и същ? Силикона не е един и същ. Да. Моя е тройка, май. Тройка ли? Еми, тройка. Не, двойка е, моя е единичка. Това просто с голяма глава. Не, моя е единичка, брат. Единичка, аз виждам, че е по-малко. Аз я хванах на фиш единичка костурски. И с лайт такъма беше брутално беше, хора. Все едно, точно все едно удари. Соми изведнъж, като спря, наистина помислихме, че е сома, то просто се беше забил в котвата. Звяр, вампир. Ето човека, който ни спаси риболова и ни даде котва. Той доволно си е хванал костури. Ей, ой, купалки са, бе. Купалки са, да. Доволно си е хванал костури. Много благодаря за котвата, спаси ни риболова. Че на нас въжето не ни стига. Както знаете, винаги когато сме с лодка се случва нещо. Или Марто ще е забравил да ни остави котвата, или котвата ще е къса. В случая заредихме акумулатора, подготвихме се. Даже Тонката трябваше да вземе котва, но не взе. И сме с късата блатна котва за Южен парк. Продължаваме, сега ще идем на още 2-3 места, да се надяваме, че ще успеем да хванем още нещо. Сега отиваме към едно много яко място. Едно потопено дърво, да се надяваме там да се крият едки огромни бели, каквито хванахме преди малко. Искрено се надявам, там може да се завърти и някоя голяма штука. Общо взето с тия така ми ще е на късмет, ако не ни преяде. За сега дребните щуклета няма никакъв проблем, но тия по-едрите със сигурност ще го хрупне за закуска и ще има мял. Пуснахме бди и пара хора, горе-долу да видим за какво става въпрос. Близо 9 метра, 17 градуса е водата и долу под нас риби мисля, че няма. Минаха две, но бяха такива или каракуди, виждате какво равно дъно е. Ние целим един канал тук, който на сонера не се вижда, защото е пред нас. И сега ще местим от тук, защото е равно като тепсия. Правим последен каст и отиваме надолу. Виктим на Invictus-а. Забрах, че тия малките не са къс големите и скачат. Замина. Една риба.
Значи направихме големия шлем, три хищника, щука, костури бяла, вече имаме от костури бяла големи, сега остана само една щука да ковнаме хубаво. Сега това е бяла, вижте как излиза нагоре, излиза на повърхността, а не щука, щукленце, о, а собственика не обича щуки, обаче ние обичаме и ще я вземем да я пуснем някъде другаде, защото тук ще и се случи случка. Тъкмо точно за щука говори хора и хванахме щукленце. Пак щука втора. Штучи, штучи, преди малко сигурно е такова щукле ми разкъса силикона, ела тук. Стой, стой, easy girl, easy girl. Още една бяла, сигурен съм, че е бяла. Да, върви тегаво като бяла. Не е костур, не излиза толкова лесно. Да. Хубав белчок. Хубав белчок, е тия дърпат и правят кефа хора. Нищо, че са бебешанци. Са хубави 35 см рибки, може би. Сега ще ги мернем, за да ви кажа. Но са горе-долу толкова много красиви рибки. Млади вампирчета. Гледайте какво е красота. Още една хора. Пак белка. За съжаление, този път не сгъва утрата. Ето и тая рибка. Този път не избяга самичка. Цецо фърля 35 грама с фуренджа ми. Изрод на изрождата. И го фърля мъжката. Това, което правим като проводка, е следното. Пада до дъното, след това с връхчето дърпвате силикона от дъното. 2-3 пъти и го оставяте да потъне. Аз правя по-дълги паузи. Тая най-голямата риба удари на много дълга пауза, хора. Може би 10-15 секунди пауза и вече като тръгнах да дигам, тогава явно е легнала върху него, видяла го и го е сдавил. На косъм беше, добре, че човека, който беше с кепа, знаеше какво да прави. Там се обърна нещо голямо, ама силно е нещо от такова. 30-40 метра да влезем още навътре и да мятаме насам. Така стана, успяхме и ги намерихме. Рибките бяха 30 метра по-навътре. Ето я бебе бялка. Разбрали са? Защото ти бегат, брат. Защото не могат да захапат силикон. Аз като съм с малкия. Ето това е бебе бялка. Връщаме я обратно. Заради камерата изпуснах рибата, беше доста хубава риба, хора. Много тъпичко, но риска на ютубера. Можеше и да изкарам тая просто в момента, в който тръгнах да натискам камерата и се откачи. А беше хубава риба, аваншчето засвири. Тонката хвана бяла. Уха, хубава. Е, видели то, какво трябваше ти вземе? Файнали. Пак да бялото. Ти какво служи малкия? Не, още си с големи. Бял фиш с 8 грама глава, сърч комбо. С лепило фиш. Да. Ели, тая е хуба. Охо, хуба белка. Ето я белката. Хуба рибка. Ето тая от тия спортните хора. И я взела фиша. Тоя път въобще не се кумеше дали да удря или да не удря. Право го взе all in. Вижте, въобще не се вижда. Даже ми драска повода в момента с острите си зъбки. Ето, ако нямате такива клещи, е просто невъзможно да освободите рибата без да я нарените или без да я отрепете. Удари, дигнах го, тръгнах да навивам и ме догони и удари, въртле. Костур? Едва ли, по-скоро некоя свирепа бела. Не, костур, точно познах го аз гата гад. Точно негово изпълнение беше. Ела, пърчи! Хубав костур, хора. На белото фиш, набарахме ги. О, бабачец! Отново пърч, отново костур и отново тлъст. Тлъстига. Е, тия ме кефа. Та, утра голям кеф. Най-големите ми риби с нея, хора. Голяма штука, големи костури и голямата бяла. Утра лайтеца е универсално бойно оръжие. Хем лайт, хем за монстери става. Право в десетка. Хедшот. Да, да, това е само. Голяма нали? Бабачко. The biggest for today. Я го покажи пред камерата. Оха. Леко почукват хора и ги дразниме последния начин. Оставяме на дъното. Малко е така с отхлабено влакно и е така ги почукваме, за да ги раздразниме да налапат силикона, иначе само го блъскат. Ето твичери, мятам първо тая въдица, оставям я да потъва, докато потъва тая. Мятам втората, така че имам една лайт и една за бели риби. С една голяма примамка и с една малка примамка. Канибал versus fish. Мятам ги горе-долу в една посока и сега вече другата е потънала, така не губим време и може да
ловим директно. Тука даже ме почуква в момента, но явно са дребни, просто не могат да налапат канибала. Явно са от тия дребни табели, но е дърб. Ето пак ме удря. Канибала, имайте предвид, че 12.5 пак. На всяка проводка ме удря, брат. Ето пак. Само чу едно цък. Ето го пак, хайде. Налапай го, ако си мъж. Айде, де. Гледай какво прави само. Цък, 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 цък. Ето гледайте хищо как дърпа. Не знам дали виждате как дърпа върха. Всяко движение е калван. Но за съжаление без удар, само го дупче. Ето вижте за каква тримамка става на въпрос. 12,5 см. Това ако е някаква хубава риба, ще я ударят веднага. Сега поне съм ги раздразнил и като мина с менюто, ще ги опаткам. Движението е следното. Оставям го долу, тупвам 2-3 пъти и го оставям да потъне. Чакам 3-4-5 секунди, след което пак някои пъти по повече, защото съдът и го гледат умно и като им го дигна и тогава го тупват. Това големия нямаше празна проводка, на това малкия даже и не удря. Странно. А рибите са точно пък като за него. Или просто съм обрал всичките костури, съм ги докарал до лодката и след малко ще има джаз, джаз. Стана точно както ви казах. Точно както ви казах. Прекарал съм всички костури до лодката с големия силикон и в момента, в който пуснах малкия, то удари. Това е костур 100%, защото е доста, и то доста яшен костур и доста биткаджийски. Не се дава лесно. Ето пак от тия кулите костурчета. И отново в десетката. Пана ли ти, а? Оу! Хубав? Ох! Да, е той, и той ще му, балона ще му отгоре. Тука беше. Буквално до лодката. Благинко, благинко, благинко. Както и други пъти съм споменавал, хора, като се застоите на едно място 30-40 минути и мятате до него, след това пробвайте буквално около и под лодката, там са се насъбрали, вижте какви буци, последните две буци са буквално на метър от лодката. Сирят, гледат тъпо, докарах ги с големия силикон и с малкия ги подпук. Страшен кеф. Ако това купърдисване ви харесва, ударете един лайк, така че да бутнете алгоритъма малко по-нагоре и коментирайте коя риба от този излет най-ви допадна, защото направих големия шлем. Штука, бяла и костур. Само штуклетата са ми малки, костурите и бялата бяха топ. Ай! Много яко, хора, 100% е костур, защото се опитва така да топи въиците във водата. То хубав костур. Оу, точно на залез. Да, това е най-големия до момента. Не. Не е най-големия, но най-борбен. Най-борбената батка до момента. Ево панкарче. Късо постригани тоя, не е като уния, където ги ловихме в предишните клипове. Огромните. 25 см са точно както предполагах. И все пак решихме да останем за по една последна риба и с тая риба завършваме. Е, такъв фиш не сте виждали, Цецо е хващал штуки, сомове и бели на него. Тип гъба, на колко годишен е тоя фиш? И костури. И костури, да, то му личи. Година и половина. Година и половина. Това има следи от хиляди милиони зъби. Да. Колко голяма риба имаше на тоя ваглер? Някъде към 800 грама кило. Стига, бе, и е скъсала. Не знам как е скъсала, беше дълго такова и го хванах. Някъде по средата и после го изтеглих и гледам пувка, излиза и нещо. Риба. И риба. Ма беше ли умряла рибата? Малко беше, така животно не имаше. Викаш, била е към умиране тръгнала. Ага. Е това си, намерите ваглер, нощен и да хванете и риба. Това само ти мога го направиш. Боже долу. Ето хора, сега ви показвам какво има в Twitch Fishing Box-а, понеже се забутахме много и понеже кълвеше нон-стоп. Gravity Twitch. Ей го Gravity Twitch-а, забели когато са отгоре. Канибали, с които лових, имах доста удари, но нито една закачена риба, понеже белките бяха малки. Така, тука още по-големи канибали, с които също мятах 12 см и herring shot. Джигови за тях. Подбрани с различни грамажи от 10 до 15 грама, които са подходящи точно за такива дълбочини, от 5 до 15 и успешния силикон for today. Това ги оби днеска и малки и големи налитаха на тоя Black Minnow, който слагам в кутиите. Сега ще видите още какво има в кутията. До тук добре, стикер бяла риба и канибал бокс с 20 парчета, хора, 20 парчета.
куки, силикони, всичко. Е, това е перфектно за начинаещи, защото може да си късате на воля. Имате 20 парчета с джиглави и всичко необходимо за риболова. Това става също и за штука. Наистина перфектен сет от Savage Gear. Общо взето всичко това е голямата кутия за 100 кинта. Може да я поръчате от линка долу в коментарите или в линка в описанието, или да отидете на twitchfishing.com и да отидете в секция кутии. Всеки път ме питате колко примамки има, ами е толкова, има към 30 примамки в тая кутия. Ако искате специално такава кутия, пишете отдолу в коментар на клипа, като на кутията на Мишо, така че момчетата, които пращат пратките, да не объркат и да не ви пратят някаква друга. Защото всеки път кутиите са различни, така че да не се пада едно и също. Ако искате кутия за друг вид риба, може да разгледате в сайта, там имам кутии за всички риби. Ако искате някоя конкретна примамка, може да си напишете коментар към нея. Общо взето всичко е възможно. Бялата риба е изключително интересна. Точно сега е момента, в студените месеци. Този канал ви харесва и не сте натиснали червения бутон, натиснете го. До него има една камбанка, може да натиснете и нея. Ай, твичери!